Здравей, аз съм Ванко и това е началото на нещо истинско. Ванко Fit and Vibes. Добре дошъл! На 17 съм и искам да ти покажа как изглежда моя свят и как започвам да изграждам нещо от нулата. Бачкам в Lidl, тренирам във фитнеса почти всеки ден, играя в футбол за забавление, но най-голямата ми страст е киното. И то не конкретно киното, а по-конкретно да бъда актьор, да бъда на големия екран. Създавам този канал, защото вярвам, че пътят е също толкова важен, колкото и крайната цел. Искам да споделям процеса. Не само добрите моменти, но и борбата, умората, отказите и също малките победи. Искам да вдъхновя и други хора като мен, които работят здраво, мечтаят и не се отказват. Ще видиш много тренировки, мотивация, как балансирам работата и мечтите си, забавни моменти с приятели и behind the scenes актьорски проекти. И всичко ще бъде реално. Всичко ще бъде без фалш, без филтри. Ако това ти звучи близко, абонирай се, споделяй, харесай видеото, бъди част от това. Аз започвам от нулата, но не съм сам. Благодаря ти, че беше тук. Let's vibe!